водните растения. И ето, ландвиза днеска пак не изненада. Прекрасно червено, сьомково с жълто. Това е, започват да цъфтат обилно водните растения. И вижте какво става. На един корен имаме различни нюанси на сьомговото. И днескашния ден, който в момента ви показвам, тя е разцепила 50 на 50, 50 жълто и 50 на ситено червено сьомгово. Ландвиза, прекрасна водна лилия с женски характер, с женски нюанси. В цвета са силно аромат, силно цъфтяща. И женският нюанс какво е? Цъфти когато си пожелае и когато тя иска, в такива разцветки. Жълто с червено, жълто с розово, розово, жълто, розово, жълто, червено, жълто или червено, жълто, червено. Благодаря ви за вниманието. С вас беше Дойчин Владимиров. До нови срещи!